И така, здравейте хора, аз си купих нова каска и тук сме с Франси, сега той ще скача едно нещо. Чакай да го върна. Аре бе. Ей го там, Франси. Кажи здрасти на хората. Не. Не. Окей. Франси, трейдахме колелата. Чай да мина този бус. Трейднахме колелата. Ще трябва да викаш, за да те чуят хората, брат. Сега тук Франси скача. Бате, ти се пусна! Искаш да скочи това, но буквално пусна. Ти пусна, брат.